Здравейте хора, аз Мамиге и това е третия епизод на играта Sofia Wars. На мен много ми харесва, затова продължавам да снимам. Днес ще има поне 5-6 епизода на тази игра. Да. Тук с мен е Джида. Кажи за Дарела. Това. Хора, вижте ме. Някакви си такива бойни. Някакви глупости. Да видим как да го получим той. За да плюс едно слот. Добре. То май това се купуваше от шопа. Чай да видим. Да видим в мола дали има нещо ново. Надали. Лаптоп ще си купя. Опа, нямам барлога. Трябва да му изпълня мисията. О, не, трябва да се изпълня стойност. И готово бе! Сега имам ли барлога? Да, гашния ключ. Окей. Сега трябва да отворим бюджета и бум. Към метрото. Окей. Сега ще последвам малко по-втори. Друг звяр. Айде, повозвам се. Окей, нападам, защото повече нямам джини, само една джини. Ами аз съм казала да изходим. Сега карай. Най-накрая вече имам барлога. Сега вече ще отида в площада. Само да напиша нещо тук и ще се върна. Тадал хара, ето това, което написах. Кажете хай на YouTube. Ще се тренирам и ще се върна, защото ще ви е скучно да го гледате. Хора, когато вляза в фитнеса, ми показва да влезе в VIP залата, но трябва да съм 7 ниво, аз съм едва 4-то. Така, тук Ментоси, Пентоси, Гентоси. Ще копна това и ще го сложа за новация. Ето тук. Така. Хай, здравей. Така. Добре, окей, ще направим може би една битка. Ще се запиша за боя. Ми бойни звания, зубър ми зубър. Да бе, зайца. Пишат ми на тая игра ли снимаш. И ми ще напиша. Така ще напиша да. Да, но защо? Да не им се струва тая игра тъпо или? Собака. Така. Сега. Докато очакваме боя, ще отидем да... аз ще да ходя в магазина да си купувам лаптоп. Забравих. Шапки. Къде беше не бе шапки? Парфюмерия ли беше покъщнена? Да, ето. Ей! Купих си лаптоп. Какво? Стига е. Какво стана? Нищо. Така, окей. Ей, лаптоп. Така, отиваме в площада. Ветушката пътешествие. Така, да видим какво представлява това около светско пътешествие.
Да, аз трябва да съм 6-то ниво, разбира се. А ти две нива трябва Да. на кого си? Аз съм на 4-то. Тук. Площада. Така. Бъргър, крал, клуб, полиция, метро, полиция. Добре, паспортния отдел. Аз съм софиянц, базикът за против. Аз мога да се сменя аватара. Аз не искам тук. Може да купа май подарък. О, още едно слънце. Ай, сега е... What? Така ще патрулирам. Искам да се бия, ама... Дайте да видим някаква банда. Ариде, защо не мога? Какво е това? Дроги. Аз как да се тренирам като личен треньор? Достъпно от 8. Искате да... Аз съм 7 П. Аз съм 4-то, как искаш да кача на 7? Какъв анулера? Още един път не искам. Някаква мисията. Бюджета, окей, я да видим. Търкай пода, търкай пода, търкай пода. Но, Томс, възстанови, търкай пода, търкай пода. Ей, следващата мисия. Разговаряй с Васил. Какъвто е Васил? Изпълнена, затвори. Но то май това бяха всички. Мисля, че изпълних. Затвори монета. Мисля, че изпълних всички. Не. Аз как да влезна? Трябва да съм 7. Назад. Тренирай, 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 тренирай. Тренирай, тренирай. Повиши, повиши, повиши. Повишаваме се, ей! Носно яки. Не намалят паричи. Както виждате. Така, оставаме с 10 000. Добре, окей. Трябва да пуснем една емотиконка. Пуф. Гъс. Чуваме в нашия герой. Ми трябва още едно слънце. За Бога, аз не мога да го взема. От мисиите имам някакво това. Какво е това? Супер ударя. Ясно. Боен инвентар, окей. Чакай, ще се сложи един щит. Така, перфект. Дано да се е записал някой зубър. Искам да си видя 212 якост, победи, добре. Да, има якост тук. Най-яките. Пешка, някаква пешка. Бух, тая тук. Какви медали има? Аз ще се чакам тук. Де да можех да се бия? Не. Защото сега ще хода на това. Да, хора, това ми следват епизода и очаквайте след малко сега, веднага, след като спра този клип, да снимам другия, защото искам да видим дали ще има бой. И да, абонирайте се, дайте палец нагоре и очаквайте след 5 секунди другия епизод. Да, чао!